Здравейте, казвам се Апостол Апостолов и се занимавам с вибрационна диагностика и изчистване на дълбоките причини, които са довели до съответен проблем или някакво болестно състояние. Като тези дълбоки причини са винаги на финно ниво, на ниво чакри, на ниво финни тела в пространството на нашия ниш аз или в пространството на нашия висш аз. Когато се установят тези причини и се изчистят, ликвидират по определен начин, съответно отпада и съответният симптом или даденото болестно състояние. Моето огромно уважение към така наречената ортодоксална медицина, към всички лекари, в които духът работи и които честно и съвестно изпълняват своите задължения, но моето скромно мнение е, че в повечето случаи традиционната медицина действа като при пожар. Нещата вече са се случили, болестта е настъпила и те идват да гасят пожара. Само че според мен в повечето случаи щетите от гасенето на пожара са много по-големи, отколкото самия пожар. Времето, в което живеем сега, всички знаем, че Земята вече е различна, Земята не е същата и никога няма да бъде повече същата, както и хората не са същите и никога няма да бъдат повече същите, защото Земята е във велик преход. Земята преминава на по-високо вибрационно ниво, тя преминава от трета в четвърта плътност и съответно всички ние, които живеем на майката Земя, при нас се извършват също такива трансформации. Така че трябва да съзнаваме, трябва да осъзнаваме много дълбоко, че реалността в съвременния свят вече е много по-различна. Старите методи не действат. Новото, което идва чрез светлината на всепроникващата любов, това са нови енергии, които сега за първи път се дават на човечеството, не могат да живеят в условията на старото. Една парадигма не се поправя, тя не се ремонтира, тя просто се заменя с нова. Времето, в което живеем сега, е така нареченото време на Армагедон, когато светлината преборва мрака. Времето, в което изчезва, трябва да разберем, че е настъпил края на дуалността и не трябва повече да се противопоставяме, не трябва да отдиференцираме бяло, черно, добро, лошо. Ние съзнаваме тази наличност, но не активираме силата на тъмнината, не акцентираме върху нея. Така че с приключването на времето на дуалността, ние трябва да преминем към време на единство. Трябва да съзнаем, че всички части са едно цяло, че във всеки един от нас има както тъмна страна, така и светла. И нашата задача е да определим и да балансираме тези части. Всеки от нас да се даде определена доминация на силата на светлината. Всичко това, което се случва в момента, трябва да кажем, че живеем на времето на предела. Времето на предела, когато действат и двете мрежи. И мрежата на тъмнината, и мрежата на светлината. Ние не се интересуваме как работят тъмните сили, разбира се, забелязваме техните действия, които се увеличават със всеки изминал ден, но нашата задача е да се активира мрежата на светлината и активно да се разширява. Може би във втората част на нашето предаване ние ще упоменем, че България е много важно място за активация на мрежата на светлината. Разбира се, не само в България, но и за света. Но това ще стане ясно във втората част на нашия разговор. Сега, това, което се случва в момента, което е основна характеристика на моята дейност, аз споменах, че се занимавам с диагностика и изчистване на дълбоките причини, това е ликвидирането на така наречените негативни кодове на ДНК. Тези негативни кодове на ДНК можем да ги определим още като така наречения нулев код. Нулевият код, това е програмата, негативната програма, с която всеки един от нас идва в този живот, за да преодолее тези негативни кодове на ДНК и да ги трансформира
в кодовете на светлината на всепроникващата любов. За всеки един от нас тези негативни кодове са различни, тази програма е различна. Но в условията, в които живеем сега на квантов преход, ние не можем да направим крачка напред, ако не прекодираме тези кодове. И всъщност това е основната работа, основната задача, която ние правим. За тази цел организираме и така наречените ускорени курсове, с които работим с хора както от цяла България, така и от цял свят. Повтарям, тази диагностика и изчистване може да става и от разстояние. Така че задачата на егрегора, на трета плътност, е всъщност да активира тези негативни програми, това са образно казано програмите на страха, а задачите на нашата душа са да противодейства на тези програми, да ги преодолява и да активира в себе си новите енергии на светлината, на всепроникващата любов. Така че от тази гледна точка ние бихме могли да кажем, че егрегорът на трета плътност е коректив. Той може да играе ролята в една по-широка перспектива и на вид учител, който ни кара да преодоляваме определени проблеми, за да може нашата душа да придобива сила. Като заговорихме за сила на душата, трябва да споменем, че нашата душа има две основни характеристики – яркост на душата и сила на душата. Яркостта на душата, това е нашето знание, това е степента на духовност, това са нашите инициации, които имаме при всичките тези животи, които сме получавали. Това е степента на нашата осъзнатост. Но това е нещо различно. Ние може да имаме много висока степен на яркост на душата, а силата на нашата душа да бъде малка. Силата на нашата душа е точно се измерва в това как ние преодоляваме тези негативни проблеми или кодове на страха и как ги прекодираме с новите кодове на светлината. И точно това е смисъла за нашето идване на Земята, за да може нашата душа да придобие сила. Като в тази ни дейност, основното, върху което трябва да се спрем, е в времето на изпит. Живота ни поставя на изпит, на изпити по-скоро, в който ние трябва много ясно и решително да определим, да се самоопределим в момента, в коя пътека продължаваме, в лявата или в дясната. И точно преодолявайки тези негативни програми на страха, нашата душа, повтарям, придобива сила. Така че още веднъж нека да разграничим яркост на душата и сила на душата. В моята практика аз се срещам с много хора, които имат много висока яркост на душата. И то просто това е много видно, но когато започват да се ликвидират негативните кодове и да се активират плазмоидите, това са така наречени светлини енергийни пакети, по някой път се случва някои приятели да се върнат отново в властото на егрегора на трета плътност. Това учителите го заявяват пред нас, определено е това, че е възможно да се случи и предварително предупреждаваме хората, че около 20%, както наричат учителите, може да се случи отпадане от пътя. Независимо каква степен на осъзнатост имаме, независимо колко плазмоиди сме активирали, при положение, че има неща, които продължават да ни свързват с егрегора на трето измерение, обикновено наши близки, познати, хората, които са най-близо до нас, около 20% може да се случи така нареченото отпадане от пътя. Сега съвсем накратко, какво представляват тези кодове. Тези кодове, разбира се, в различните теории те могат да съществуват под различни наименования. Така, например, Людмила Пучкова в своите трудове ги нарича под формата на инграми. Инграми от пренаталния период, инграми от момента на зачатието, инграма от момента на раждането, кърмични инграми, които идват от предишни животи. Сара Кели ги нарича основни негативни вярвания.
Те могат да бъдат най-различни, примерно основното негативно вярване, да кажем, живота е борба, не заслужавам, не съм достойна, от този род неща. А към своето... Не съм красива. Няма така, но то се дефинира някъде, нали, в тези нещо с мен не е наред, може би не съм красива, нещо с мен не е наред, нещо със света не е наред. Всички тези основни негативни вярвания, за които говори Сара Кели, в крайна сметка се достигат до така наречената първоначална причина, както той нарича. Първоначалната причина съдържа в себе си основното съждение, че ние за нещо сме наказани, едва ли ние сме отделени от Бога, от самото ни начало, когато сме започнали да излизаме като души по двойки от нивото на източника. Това давам само като пример, за да се осъзнае, че има различни теории по въпроса. В моята скромна дейност аз се придържам към формулировките и определенията, които дава Владимир Лермонтов за тези негативни кодове. Съвсем накратко искам да се спра върху по-основните от тях. Има така наречените 5 стартови негативни кода и 8, които са вторични кода, негативни кодове на ДНК, като двата основни стартови кода са кода на майката и кода на бащата. Респективно, това е цялата родова карма, която върви по майчина линия и по бащина линия 4 колена назад. И не случайно се започва точно с ликвидирането на тези два кода. Кода на майката и кода на бащата. След това други стартови кодове, с които също се работи в самото начало, то може би трябва да уточня, че ликвидирането на тези кодове става на 4 стъпки, на 4 етапа, като на първата стъпка или първият етап ние ликвидираме точно кода на майката и кода на бащата. На втората стъпка се ликвидира кода на зачатието, кода на износването ни, кода на пренаталния период и кода на раждането. Съответно, всичките негативни усещания, които нашите майки са имали по време на износването ни или по време на нашето раждане, те са запечатани по някакъв начин. След като отпечатат се и сега при ликвидирането на тези кодове, те просто се изчистват. В моята скромна практика съм имал много интересни преживявания от хора, които са ликвидирали тези кодове. Ние вероятно разбираме, че просто нищо не е изчезнало, е дълбоко запечатано. И сега, ако ние искаме да приемаме тези нови енергии на всепроникващата любов, ние трябва да освободим съдове. Ние трябва да освободим този съд, за да може тази енергия да може да дойде. Следно, ако този съд е пълен до половината с мърсотия, с помия, как и почнем да сипваме чиста изворна вода, нали, в него, то просто няма как, нали, да се получи. Така че първото, което е основното, нали, това казвам, изчистване, изчистване, изчистване. Третата стъпка, която се прави, е ликвидиране на двата фундаментални кода на страха. Страх от живота и страх от смъртта. Като респективно единият код идва по линия на единия родител, а другия код идва по линия на другия родител. И на четвъртата стъпка... Ти каза, че може да дойдат и по линия и на двама. Могат и по линия, може и по линия на двамата, но през след това, когато ние изчистваме, то просто се изчистваме, се определя. И обикновено, ако има разлика, тя много ясно се показва тази разлика, когато се замери. Каква е степента на излъчване на негативния код, страх от живота, примерно, и от коя линия идва, и просто виждаме, че страха от живота може да бъде 40%, а страха от смъртта да бъде 5%. И когато в разговор с човека, той действително го усеща, нали, по този начин. И като му кажеш, че това е примерно от линия на майката, той се убеждава, нали, в това. В крайна сметка, това не е толкова важно. Важното е просто да става това изчистване, изчистване, изчистване и не толкова да разбираме, да осъзнаваме, а колкото да имаме усещанията в тялото, че просто този процес, нали, се случва. Важно е да допуснем енергиите в нас,
да си свършат работата. Аз не знае как работи този телевизор, нямам представа каква е технологията в него, но просто го наблюдавам и това ми е достатъчно. Така че това е на третата стъпка. На четвъртата стъпка се ликвидира така наречения многомерен код на егрегора на трето измерение. Този многомерен код на егрегора на трето измерение звучи някакси сложно, но така, но в крайна сметка той съдържа в себе си всичките тези 5 стартови кода и останалите 8 кода, които са много по-малък процент, който е по-малък от 10%. Останалите кодове, негативни кодове на ДНК, които трябва да се ликвидират, те се ликвидират с този многомерен код, по начина, по който ги е дал Лермонтов. Това е код на сексуалните партньори, код на децата, код на роднините, код на приятелите и близките, паричен код, код на егото, код за отговорност на щастие за другите и код за желание за лично щастие. Всички тези кодове се съдържат в така наречения многомерен код на егрегора на трето измерение. Примерно, какво да кажем кода за желание за лично щастие? Какво представлява този код за желание за лично щастие? И защо го определяме като негативен код, може да попита някой. Какво лошо има, нали, в това да искаме да бъдем щастливи? Тук основата е, че трябва да разберем, че не можем да постигнем щастие в един свят, който умира. Не можем, трябва ясно да осъзнаем, че енергията се изтегля от света на трета плътност. Нали, тя се замерва, просто тя е по-малка от 40%, нали, в момента, в следващите години тя ще става все по-малка и по-малка. Това е все едно да са ни дали знак учителите, че един кораб потъва и ние да бързаме да си купуваме билети, за да се качим на този кораб. Разбира се, това не означава, че не трябва да бъдем щастливи или пък, че трябва да отидем в манастир или в гората. Не искам това да кажа. Просто трябва да бъде много добре осъзнато, че ние трябва да ликвидираме тези негативни програми, да преминем на брега, нали, както се казва, активирайки тези плазмоиди. И тогава, повишавайки нашето вибрационно ниво, в живота ни ще започнат да се случват други неща, нови неща. Ние ще се вибрираме на една по-висока честота и ще бъдем радостни и щастливи по един много по-различен начин. Ще започнем да срещаме хора, които вече резонират на една по-висока честота, хора, които никога до сега не сме срещали, но изведнъж ще стават някакси много, много близки. И всички тези стари приятели, които до сега сме вървели по пътя, близки родини и като духовни приятели, защо не, защото и те отпадат от пътя, като че ли вече няма да има какво да си каже повече, нали, с тях. Така че кода за лично щастие... Потвърждавам го абсолютно. От моя скромен опит го потвърждавам абсолютно. Така че, когато ликвидираме тези кодове, това са 4-те стъпки, тогава се активира плазмоида, така наречения плазмоид на пето измерение. Представляват тези плазмоиди. Между другото, Саура Кели ги нарича светлино-енергийни пакети. Тези плазмоиди представляват тези така наречени плазмоид на пето измерение, плазмоид на шесто измерение, на седмо, на осмо и девето измерение. Учителите казват, че това е едно цяло, или така наречените кодове на безсмъртието, които сега за първи път се дават на човечеството. И те са едно цяло, но ни го дават на 5 различни части, за да може да ги приемем по-лесно. Активацията на тези плазмоиди в нас ни дава възможност нашето тяло постепенно да се прекотира от тяло в въглеродна основа, в тяло в силициева основа. И колкото и невероятно да ни се струва в течение на годините, постепенно да започне да става прозрачно и да започне да изчезва от погледите
душите, които ще останат в трета плътност, а и за някои, които ще останат в четвърта плътност. Тези плазмоиди са спуснати над Тибет и са на разположение на всички хора по земята, на всички, които са готови за това, за да могат да ги приемат. Повярвайте ме, ако ние не се освободим от негативните програми, от негативните кодове и не прекодираме, не се възползваме от това, което ни се дава сега, то повтарям, потретвам, то за първи път се случва на Земята, за първи път сега се дава на Земята, ние няма да можем да останем на новата Земя. Няма да можем да приемем тези нови енергии, се спускат и се увеличават със всеки ден. Така, че... Енергията е прекалено силна, енергията, която почва да пристига, е твърде силна и твърде бърза и тази сила трудно се поема от физическото тяло на хората, които в момента живеят на Земята. И затова само готовите биха успели да приемат тая вибрация висока. Абсолютно е така. През нас минава една колона от светлина. И тази колона от светлина трябва да бъде непрекъснато отворена. Нашите чакри, предно и задно отверстие на съответната чакра, могат да пресичат тази колона от светлина като маркуч. Ако чакрата е подпушена, затворена, все едно като един прекъснат маркуч. Тя водата не може да минава през нея. Така че ако съответната чакра е затворена, става прекъсване на тази колона от светлина. А тази енергия, която идва отгоре, тя трябва да премине през нас и да отиде в земното ядро. Отделно от земното ядро има друг поток, който преминава нагоре, отива в източника. Така че това, което казваш ти отгоре, е точно така, защото тази енергия отгоре се увеличава непрекъснато със всеки изминал ден. И дебитът ти става все по-голям и по-голям. Той се разширява, той като фонил отгоре. И този дебит става все по-голям и по-голям със всеки изминал ден. От една страна, ако тази колона от светлина в нас е подпушена, той не може да премине. И много приятели, които имат потенциал да приемат тези енергии, но са се подпушени 6-та и 7-ма чакра, то става като тапа, няма как да премине надолу. И когато се работи и се отпуши трайно, примерно, то може подпушването да бъде на всяка друга чакра, когато се отпуши съответната чакра, все едно тази тапа се маха, енергията протича надолу. После другото, което е много важно, че тази колона от светлина не само трябва да бъде отворена, но и плавно и постепенно да я разширяваме. Колкото повече разширяваме, толкова повече... Вече няма прегради. Да, всяка преграда, която при всяко изчистване се отстранява една преграда и се освобождава повече място, за да може ние да поемем светлината, енергията, която да отговаря на сегашните вибрации, защото това е което затруднява човека. Вибрациите са високи и дори да има желание някой да постигне, да се трансформира неговата мисъл, неговите желания в живота му, той е затруднен от причини, които са извън него. Както ти каза, те са много причини при изчистването. На всяко от тях се премахват преградите и човек се освобождава и започва да се чувства като нов. Става се самодостатъчен. Да, той е като това да се родиш изново. Това, което също трябва да се повече от тази всепроникваща любов, навлиза в нас. Има значение през какъв отвор ще пропуснем, дали през такъв, или през такъв, който ще... Това всъщност е целта и на твоята дейност. Изчистването на негативните кодове води до разширяване на пространството, през което преминава светлината. Абсолютно е така. Това, което приемаме... Очертаем, без да се изтъкваме по някакъв начин, е, че нищо в момента при тези нови условия, при тези нови енергии, нищо, което до сега е действало, повече не действа. Не действат техники за изчистване, универсална енергия, рейки, каквото и да е, от този род, с което се е работило до сега. При мен старите методи и принципи, с които съм чистил до сега, до сегашния момент също повече не действа. Затова аз не съм променил методиката, диагностиката
просто ще подвеждам хората. Ще се почувстват облегчени, но ще бъде кратко, за кратко време. И отново ще се върне, ще се въртят като в един омагьосан кръг. Затова му казвам, без да ангажирам никого, не се ли сменят, не се ли прекодират тези негативни кодове, не се ли изчистват, нали? И да се прекодират с новите кодове на светлината на всепроникващата любов, ние можем да направим и крачка напред. При все това, казвам, можем много да знаем, нали? Да имаме голяма яркост на душата, да цитираме, но в крайна сметка няма да можем да се решим най-непосредствените задачи, които стоят сега пред нас. Вече е време, когато в старите форми не можем да влеем новата енергия. Те са неприложими, неподходящи. То не е само за индивидуалния човек, той е в общественото пространство и навсякъде. Много хора замъчат старите форми да влеят новата енергия. Във всички сфери на живота е така. Принципът действа във всички сфери на живота. Само една скоба, примерно, да кажем сферата на политиката в момента. Не може да се получи нов вид реализация на обществото с старите политици. С всички, които те са употребени просто. Те нямат развити мозъчни центрове. Те не могат да приемат тези нови енергии. Те не могат да приемат енергията на светлината и на любовта, която идва. И не само самите хора, а и формите, които сега са ползвани, те също не действат. Ето, сменят се хора, сменят се партии, сменят се политици. Резултатът е същия. Негативен. Самите форми, които се ползват, трябва нов ред. И в това българите са винаги предтеча на новия ред. Винаги, когато човечеството тръгне, то затова започва от тук в България, което ще стане по-късно, ясно. Да, и затова в България, разбира се, и затова това, което говорихме, че но това ще стане в втората част на нашето предаване, тогава ще говорим по-конкретно, нали, за България и за активацията на тези плазмоиди. Само искам, нали, да спомена, че освен ликвидирането на тези негативни кодове, активирането на плазмоидите, които ние правим в нашите курсове, повтарям, това може да става от разстояние, работя с много хора от различни места на света. Любов, например, живее в Южна Африка. От Южна Африка, от Нью Йорк, от Лондон, от Швейцария, от Германия. Без значение. в Лондон. Така че, освен това изчистване, което е много важно, само съвсем накратко искам да спомена и още няколко много важни изчиствания или изцеления, ако можем да ги наречем. Това е първо изцеление на времевата линия на душата, изцеление на времевата линия на свръхдушата и изцеление на времевата линия на монадата. Това са много важни процеси, защото стават също, просто много активно и много ефективно се получава, защото в един момент ние трябва да разберем, особено когато се активират двата висши плазмоида, ако така мога да ги нарека, плазмоида на 8 и плазмоида на 9 измерение. Аз винаги предупреждавам приятелите, че за да се разреши това активиране, силата на душата трябва да бъде измерена, да не бъде по-малко от 80%. Ако тя е по-малко от 80%, това просто не се разрешава, защото той няма да има потенциала да продължи напред, което няма нищо лошо, никога не упрекваме, че някой по-напред, друг по-изостанал. Просто когато си дойде времето, за това когато бъде отработено, то просто ще се случи. Защото активацията на 8-я плазмоид и 9-я ни превръща в така наречените лечители на нашата монада, лечители на нашата свръхдуша. И тук вече отговорността е много голяма, защото превръщайки се в главен лечител на монадата, това означава, че ние трябва да имаме съответната сила, съответния потенциал, защото може да се случи така, че някоя душа от нашата монада, която е на различно място по света, сега дали се спираме какво е душа, свръхдуша, монада, съответно 7, 8, 9 плътност, Сара Кели, повтарям, ги е казал прекрасно нещата в неговите книги, затова горещо го препоръчвам. Но превръщайки се в върховен лечител на нашата монада,
ние трябва да имаме съответния потенциал за това, съответния капацитет. Защото по някой път може да се случи така, че душа от нашата монада да тръгне да се заминава и да няма потенциал да се изнесе. И ако ние сме взели тези активации, като и сме вече така наречените върховни лечители на нашата монада, ние това може да го усетим в пространството на Висшия Аз и да изпитаме известен дискомфорт. И ако не сме готови, за това можем да бъдем разколебани. Повярвайте ми, съм имал много случаи в практиката, и обратно, когато силата на душата на съответния човек е голяма, той просто го приема това с радост. Аз съм имал случай, когато хора с изключително хиперсензитивни способности са идвали при мен и съответно сме дигали душа в пространството на Висшия Аз. Те виждат как реално стои, виждат от какво се е заминала, по какъв начин. Това нещо го усещат много ясно. Така че искам да кажа, че това са много важни неща, които трябва да бъдат осъзнати предварително. С това, което аз почувствах и тази огромна разлика, за която ти говориш, до седми плазмоид и от седми плазмоид. Имаше много интересно преживяване. Да. Би ли го описала? Много интересно, изключително. Значи, по време на до седми плазмоид нещата са някакси възможно да избереш. Предоставят ни се възможности да изберем от 2, от 4, от 3 неща. При което ние се избираме, така както на всеки човек е дадена възможността през целия му живот да избере добро, зло, хубаво, лошо и така. Такива ценности, но тук вече нещата са съвсем различни. При мен нагледно ми показаха от една книга излитаха много птици, една огромна книга, много красива, излитаха много красиви птици. Това са мислите, които, желанията, нашите намерения, това, от което ние можем да изберем. И накрая излязаха едно гълъбче с клонка. Половината от клонката беше дръжка от бодлива роза, а другата половина от клонката беше маслиново клонче, зелено, с плод. Тогава ми предложиха да избера, това при седми плазмоид, да избера на седми, при активиране на седми плазмоид, да избера за какво да се хвана за клонката, и аз се хванах за зеленото, хванах се за маслиненото. Тогава дойде второ гълъбче и както бях хваната, двете гълъбчета излетяха с клонката. За мен и след това в обсъждането, по-нататък и при други хора, се появи това усещане. За мен това е избор, който може всеки човек да направи. Когато ни почувстваме страх, недоверие, безпокойство, съмнение, тогава ние сме се уловили за тази част от клонката, която е с бодлите. Тогава ние трябва да работим, да отидем да изчистим, да се върнем обратно в пътеките, които сме преминали. Когато се ловим за зелената клонка, тя ни извежда в 8-ми плазмоид. Там вече нещата са съвсем различни. 8-9 плазмоид, там вече ние нямаме право на избор. Ние сме избрали зелената клонка, ние сме избрали светлината на всепроникващата любов, и мога да кажа, че това е изключително чувство, в което човек се потапя в един нов живот. И това за мен е раждането изново. Това да нямаш безпокойство, да нямаш страх, да нямаш съмнение е един нов живот. Тогава всичко, през което минаваш, аз не казвам, че няма изпитания в пътя на всеки. Изпитанията са си ежедневни. Но тогава всичко, през което минаваш, го приемаш с радост. Има едно удовлетворение от това, че не си сам, че тази светлина, всепроникващата любов е с теб и ти, за теб всичко е възможно. Нещата стават така, както са в полза за теб. Освен това, видях и Вселената. За мен от този миг вече Вселената не са ужасите, които се показват.
Тъмните сили представят едни ужаси, че Вселената изригва, избухва, носи зло, носи, по този начин се наслояват много страхове и те са наслоени от хилядолетия в човека. Да. Активира се тяхната мрежа. Аз видях Вселената в абсолютен порядък. В Вселената има абсолютен порядък. Тя затова може да дава всичко, което човек пожелае, смисъл, с дума, с желание. Тя е толкова дащна, тя ти дава всичко, от което имаш нужда, но е в абсолютен порядък. И единственото, което като изискване има към нас, е да вървим в Вселената с любов. Друго изискване няма. Когато си изпълнен с любов, тогава няма съмнение, няма тревога, няма безпокойство. Това е едно ново състояние, което според мен отговаря на тези високи вибрации. Човек може щастливо, спокойно, самодостатъчно да живее в тях. Просто трябва да бъдем в хармония с Вселенския поток. И да не му противоречим, да не му се противопоставяме. Но това няма как да стане, ако пак повтарям. Ние изчистваме. Да, ние минахме. Аз минах по този път и мога да кажа, че живях много неща, различни. При кода на майката, при кода на бащата, макар че нямам страх от смъртта, така както аз си мисля. Но се оказа, че има неща, които са били вътре в мен, дълбоко кодирани, от които аз се изчисти. И така постепенно човек няма нужда да идва или да бъде някъде. Може от разстояние, както ти правиш, аз съм била свидетел на това, което правиш ти с хора, които са в Щатите, не какво правиш, а на разговорите ви, които са в Южна Африка, след това и с тях имам контакти. Нещата са прекрасни. След като човек вътрешно себе си се убеди, че трябва да мине тези крачки. Така е. Времето да убеждаваме някого да ни вярва, да ни следва, просто е безвъзвратно отминало. Сега, ако трябва да убеждаваме някого в тези бързи вибрации, то просто няма време. Той, ако до сега не е готов да разбере и да свали тези неща, в настоящия момент да почнем да го убеждаваме в нещо, няма просто как да се случи. Затова и всичко това, което говорим, сега на нашите приятели, които ни слушат, ако това, което ви казваме, ви разширява, просто го приемете. И просто ни се доверете. Ако не ви разширява и ви свива, всичко е прекрасно. Това просто не е вашата... това просто не е вашата истина. Никого не корим ли за това? Всички ние сме братя и сестри в Христа, както се казва. Основното, което се случва в момента е точно от диференциране по степента на развитие на съзнанието. Нищо повече. Отредвам, това Сал Аркели го е дал по един прекрасен начин в неговите книги. Теодора, ти имаш ли нещо да твоите изчиствам? Моите преживявания също бяха много силни. По същия начин аз усетих, за мен много впечатляващо беше отново активирането на този модел седмо измерение. Тогава аз просто дишах с дробовете на майката Земя. Тоест, моето дишане се синхронизира по някакъв начин с дишането на Земята. Аз видях белите дробове на Земята, които се задъхват от тъмните сили, от това, че много хора се страхуват, от това, че много хора имат негативни усещания и мисли. Но така или иначе с помощта на хора като нас, които работят с светлината на светломъжната любов, това нещо би могло, това нещо повдига Земята, това нещо помага на Земята да диша. И по същия начин аз усетих при получаване на 8 и 9 плазмоид, че ние там вече нямаме право на избор. Ние там сме направили т.е. не, че нямаме право на избор, но ние сме направили нашия избор. Нашия избор вече е направен, т.е. ние няма какво повече да избираме. В момента, в който ние сме избрали да се хванем за зеленото клонче, оттам нататък вече всичко друго остава без значение. Изключително силно е преживяването, изключително силно
е начина, по който се случват нещата, начина, по който се изчиства. То просто се усеща как се случва изчистването и активирането на тези пакети от светлина. И аз тук искам да кажа само, ако не те прекъсвам, да кажа, че всеки, който пожелае да направи тези крачки, има възможност. В описанието към сегашния ни разговор има дадени координати, където може да влезете, да видите, да попитате, ако нещо допълнително. Може да станат... И за контакт да осъществите. Може и приятели да станат на нашата страница във Facebook, която е вестител. Facebook вестител. Където всъщност ние обсъждаме и... С нашите приятели, да, които са там. Обсъждаме затворена е страницата, но който желая, може да влезе да погледне с радост, да, ще приемем нови приятели, нали, с които, нали, от няколко месеца е, да, но интересът е, нали, огромен, нали, към нея. Така че, на това, което ми се струва, че нашата основна задача е, че ние трябва да работим за активирането на мрежата на светлината в България. Това е наша основна задача и трябва да бъде разбрана от всички наши приятели. Не случайно България е много мощен енергиен център. Това ще говорим и във втората част на Глед, но ще покажем какво имаме предвид. Какво имаме предвид и какво сме свършили с нашите скромни възможности. Така че активирането на мрежата на светлината в България е много важно и тази активация, тя просто трябва нали, да се разширява, за да достигне до повече хора. Има централен плазмут, който ние сме активирали в района на Велико Търново, който е централен този плазмут не само за България, той е централен и за цялата ни земя. И използвайки силата на централния плазмут защото ние активирахме такива плазмоиди на други места, в други държави, това представлява огромна сила и спомага постепенно мрежата на светлината да се разширява и да преборва мрака. Така че в тази дейност трябва съвсем ясно, обосновано, без абсолютно никакъв страх, просто да се вършим работата, за която сме дошли. Както казах в началото, не ни интересува никакъв дуализъм. Мрежата на светлината, тя си върши своята работа. Ние корим никого за нищо, не се бъркаме в ничии сметки. Нашата задача е просто да се свършим малката работа, за която сме дошли, за да може, когато се приберем, там където са нашите звездни семейства, да бъдем с удовлетворението, че сме свършили една малка работа в това важно време за Земята, не само за Земята, то е за цялата Вселена. Да допълня за България. Защо от тук се почва? Защото в момента е единствената страна, която е огряна от светлината на всепроникващата любов, в която е активирана тази енергия, е България. През 80-те години, искам това да допълня на миналия век, 1982, доколкото си спомня, един американски учен в областта на информационните технологии в едно интервю по телевизия американска на въпроса коя ще бъде водещата нация 22 век, казва без да се двуми България. И след това обяснява защо. Казва, водеща нация в света е тази, която произвежда енергията, която ползва човечеството. Когато човечеството не е ползвало въглищата, тогава водещи нации са Франция, Англия. Когато човечеството ползва атомната енергия, водещи нации са Съединените щати и Русия. Той казва 21 век и 22 век. Най-ползваната енергия в света ще бъде психическата енергия. Няма по-силна психическа енергия от тази на земята на България и от тази, която излъчват българите. Тук само искам да вмъкна,
Не, че сме шовинисти. Не сме Няма никакъв шовинисти. духовен шовинизъм. Но Това са просто факти и констатации, Това нали, са които факти. точно върху такива констатации искаме да наблягаме и точно това искаме да констатираме, а не да констатираме разни нали, тъмни краски и картини, защото ние усилваме нали, другата мрежа. Пак повтарям, както иска така да се действат, нас не интересуват нали, нещата, за които ние в сферата, в която ние работим. Само това, което ме подсеща, веднъж учителя Дънов е казал, че в невидимия свят в момента има опашка от стари души от цялата Вселена, които искат да дойдат сега да се преродят на Земята по време на този велик преход. Като опашката за България, казва учителя, не е голяма. Как мислите, защо е така? После учителят е казвал, всеки един, който иска да прекъсне съпиражданията си на Земята, било то германец, французин, какъвто и да е, той непременно трябва да премине през живот в България. Образно казвам, тук се дават дипломните работи. Тук се, ако толкова много знаеш, искаш да прекъснеш вече, нали, да напуснеш това училище, ето ти сега мини през живот в България, при тези трудни условия, черна ядро, като казва на учителя на Земята, при тези трудни условия прояви своите знания и промени реалността си, промени живота с това, защото иначе никога имаме това знание, а не може да променим реалността си, да моделираме живота какъвто искаме, за какво ни е това знание тогава. Така че казва учителя, всеки един какъвто и да е той, германец, италианец, французин е потенциален българин. Защото той непременно ще мине през живот в България. Така че, нека когато повтаряме, нали, потретваме, не говорим за никакъв духовен шовинизъм нали, в момента. Ние сме силни точно с силата на своя дух, с силата на нашата държава, на нашата територия, където тук има огромни, невероятни места на силата, вихри на силата, които сега са активирани. Но това ще стане въпрос в следващата част. Както и това, че може би да приключим, че честотната преграда на България е вече премахната. Вуалите на България са премахнати и всички хора, които са устремени към възнесение, които са, разбира се, на територията на България, ще усещат много по-ясно връзката с видните светове, отколкото е било до сега. И това нещо ще се забелязва все по-отчетливо и по-отчетливо. Само нещо искам да допълня към това, което ти каза, за енергийната сила на българската земя. Само в Родопите има 72 енергийни източника, върхове, които излъчват енергия. Такива има в цяла България. Ние ги описваме в момента, те са над 1000 енергийни центрове, които са ни оставени от древните българи, от старите българи. Там те са кодирали тяхните знания, които да бъдат за нас. Освен това и Петър Дънов има още нещо, което е описано в неговите книги. Един много известен музикант на времето, който изпълнява на цигулка и неговите песни, го пита, казва му, че има предложение да замине за Германия, където за Австрия, където да работи. Галилей Величко се казва. Да. И той му казва, да, можеш там, ще направиш пари, ще живееш вероятно добре, но какво губиш, ако излезеш в България? И той остава да послуша. Така че това е към хората, които, българите, които имат тази светлина и те излъчват, ние чувстваме, но които не са в България. Да идват поне веднъж годината да се зареждат. Да се зареждат. И всъщност, зареждайки се, получавайки тези плазмоиди, те стават, всеки един от нас става своеобразен факт. Разбирате ли? Там вече, където се приберем, по местата, където така или иначе животът ни е отредил в момента нали, да бъдем, то предаваме тази енергия, предаваме тази светлина нали, на околните, които са около нас. И това не са само приказки, те осезателно я чувстват. Те осезателно усещат нали, тази разлика. Аз имам такива примери, моето. И това ще става все по-отчетливо и все по-отчетливо. Така, ще предстои втора част, която ще покажем. В тази втора част, така само като
някакво въведение, нали, към искам да кажа, че всичките тези неща, които до сега ви казвах, накратко ги споделих, нали, с Саура Кели, който когато беше в България, в Бургас, и беше тук и в моя офис, разговаряхме по много неща. Повечето от личните разговори с него аз съм ги качил в нашата страница в Facebook Вестител, но когато му обяснявах за тези плазмоиди, за тези кодове, за това, което бяхме направили, нали, в България, показвахме ви тук на картата, това, което Сал каза, вече не на 100, на 1000% потвърждавам това, което сте направили. Но за това по-подробно в втората.